Здравейте, хора! Здравейте, бютита! Няма заглавие това видео. Само искам да направя кратки съобщения. Като първото от тях е, че сте 3 март. Бъдете горди българи, гордейте се с нашата държава и бъдете български силни души, защото ние сме горди българи, нали така? Второто нещо, което искам да кажа е за свързано с YouTube канала ми, с качването на клиповете. По принцип бях качила клип, който се казваше Грим колекция, но няма го. Просто го няма. Качи си и хоп, на следващия ден изчезна. Не знаено как стана това, но клипът е изтрит. Просто ще снимам нов клип, след като пренаредя колекцията си. Моите приятелки ми следят канала и ми искаха нов клип. Да, това е новия клип, малко кратичък и простичък, но точно за това се разправя, че след този клип, може би на 10 март ще има, на 10 и 11 март ще има два нови клипа. Един е свързано, мисля да е свързано с лесно учение, другия не знам как ще. Това е второто ми съобщение. Като се гледах в огледалото преди малко, измислиха заглавие на другия клип. Единият е свързано с учение, другия ще е свързано с ногтите ми. Макар аз да ходя на козметик, смисъл как се ги режа, как се ги почиствам и да, нещо такова. Та, това са съобщенията. Ето клипче. Между другото, писалката ми прописа. Бих искала да кажа, че това е пълнителят. А това е самата писалка. Подариха ми я преди 5 години, когато завършвах детска градина. Сега съм 5-ти клас. След това Хана Монтана. Да, на Хана Монтана е. От Германия е. Made in Germany. Сменят си картинките и тук отзад са картинките и в е това нещо. И да. Имам си едни касови бележки, които са ми доста удобни. Играх си на записки до миналото лято. Записки какви записки. Играх си на съд с мои приятелки. Аз бях адвокат. И хора, между другото, искам да стана адвокат. Сега да включа камерата и да покажа моята писалка как хубаво и красиво пише. И ако отида с ние на училище 100 на 100, 100 на 100, моята приятелка Айшен ще я поиска. И Айшен, ако гледаш това видео, обичам те! И така, хора, това беше видеото от мен, това бяха съобщенията и нещата. Надявам се мини клипчето да ви е харесало. И до следващата доза кръста от мен, Михаела. Всъщност това не беше доза кръста, а бяха съобщения. Добре, до следващите съобщения от мен, Михаела.